Здравейте! Днес ще ви разкажа защо в маркетинга разказваме приказки или как да изградим правилен сторителинг. Как чрез принципа на контраста да правим по-добри презентации и пред аудитория, и в рекламите, които готвим. Нека се вгледаме в моделите за правене на най-добрите произведения в литературата или киното. Обикновено те се съпътстват от така наречената 6-тактова структура на произведението. Това е базовият принцип и на сторителинга. Обикновено в тези произведения има герой. На него му се случват различни събития. Първата стъпка е, че той живее в обичайния си свят, в своя обикновен, спокоен живот. Втората стъпка е, че в живота му изведнъж настъпват резки промени и да живее както е живял до сега, за героя става невъзможно. Третата стъпка е, че започва преодоляване на последствията от сътресенията и героят провежда борба. Четвъртата стъпка е достигането до кулминацията, победа, а понякога на успех. Петата стъпка – героят се връща в обичайната си среда, но вече е трансформиран, променен, преминува през един път, от който е научил уроци. И шестата стъпка – това е призива, морала, поуката от историята. Да покажем това във филмите за Индиана Джонс. Обичайният свят на героя, Индия, професор Джонс, в прочут британски университет и води занимания със студенти. Втората стъпка – настъпват резки промени. Идва някой, който съобщава важна задача или предизвикателство за доктор Джонс от света на археологията. Третата стъпка – Джонс заминава за място, където обикновено има фашисти или местни жестоки феодали и там започва борба, както за справедливост, така и за спечелване на някакъв артефакт. Четвъртата стъпка – стига се до кулминация. Инди се бори, борбата понякога е подкрепена от баща му или друг приятел и постига победа, въпреки че понякога самия артефакт изчезва или бива унищожен. Петата стъпка – Инди се връща в обичайния си свят, най-често в студентската аудитория. Той вече е трансформиран, научен на още един урок и обикновено открил любовта или семейството си. Пулката – битката с злото е непрекъсната, но семейството, ценностите, приятелите са най-важни. Ето това е конструкта на обичайните литературни или кинопроизведения, които ние харесваме. Те водят и до идеята за цялостната концепция за сторителинг. Ако определен момент от това развитие на сюжета, тези 6 стъпки липсват, например финала, ще ни остане едно чувство за незавършеност и разочарование ще си наложи ние да си измислиме какво става Синди, след като битката е завършила. Ако го няма началото, ако не ни е показан доктор Джонс в университетската среда, трудно ще се ориентираме в неговата личност. Той е учен, а не авантюрист. И, както знаем от филмите, между тези две сцени на началото и края има предимно екшън. Ако се отнема обаче някоя базова част от сторителинга, историята се разпада и става скучна. Как работи този принцип, когато излизаме да изнесем презентация или говорим пред аудитория? В началото аудиторията знае нещо по вашата тема, за да присъства изобщо в залата. Има обаче и свое мнение по дадения въпрос, познава баланса на статуквото. Това е състоянието на обичайния свят. Когато започнете да разказвате, се появява скептичност. Това е историята и на моя докторант Алексей Потъмнян, който преди да дойде в моя курс по маркетинг беше работил 10 години в рекламата и е дошъл в курса с убеждението, че аз нямам какво ново да му кажа. С други думи, обобщението е толкова години работи на това, но ето сега ти ли ще му удивиш. Ето защо на слушателите трябва да се покажат резките промени, за да се снеме скептичността. Например, проблемът да се покаже под друг ъгъл или да се актуализира. С други думи, трябва да покажем на аудиторията какво ще стане, ако не се реши проблемът. Аз много успешно го правя в аудиторията с една игра, която е елементарна, нарича се Prisoner's Game и показва особено в територията на продажбите, че много често win-win стратегията
е по-печеливша от стратегията Win-Lose. Третата стъпка в работа с аудиторията. Това е преодоляване на препятствието. Как да преодолеем скептичността и да представим нова перспектива и решение. Ето тук вече можем да започнем да разказваме за нашия продукт, проект, метод. Тоест, след като съм направила изводите от играта, аз мога да им разказа за същността на курса по продажби и какво студентите ще научат от него. Четвъртата стъпка да се достигне кулминацията, като се доказва ефективността на решението, което вие предлагате. Вие сте решили проблема, може да поясните изгодата от това решение и какви биха били вредите, ако проблемът не се реши. Например, ако двете страни в продажбения процес останат в конфронтационна обстановка. Така се връщаме в обичайния свят, набелязваме следващи стъпки и затвърждаваме факт, че има ново решение или идея. Как работи този принцип пред аудитория? Много е важно да помним, че ако пропуснем макар и един етап от тази презентация, например, не се покажат резките промени, скептичността на аудиторията ще се запази и ще ви съпътства през цялата презентация. Тоест, те ще приемат вашите тези си постулати за голи твърдения и най-вероятно ще ви засипят с въпроси, на които няма да знаете как да отговорите. Ето защо презентаторът под никаква форма не бива да пропуска този етап на резките промени. Как работят тези принципи в рекламата? Първо, трябва да запомним, че само по себе си в началото на вашия клиент не му е нужно абсолютно нищо. И е много сложно и обаче необходимо вие да го оттласнете от тази точка на безразличие. Ето защо отново трябва да му покажем проблема под нов ъгъл или какво ще стане, ако той не го реши. Наблюдавайте рекламите на лекарствени средства. Те много често лягат точно на този принцип. Третата стъпка е преодолявате скепсиса и доказвате ефективността на решението. Като победата е, че проблемът има решение. Кажем, има средство за борба с кашлицата, има средство за борба с разстройството. Следва фазата на продажбата, да разкажете за продукта, неговите предимства и това, че е от отлична фирма. Да кажем така, която има много добри производствени практики и съвременни технологии. Петата стъпка, вече купувачът знае за проблема, за изгодата от неговото решение. Трябва да му разкажем какво и как трябва да направи по-нататък. Тоест, необходим е призив за действие. Призивът за действие е това, което ние искаме купувачът да направи. Например, да тества продукт. Ако искаме нещо друго, трябва да кажем какво искаме от него. Ще кажете всичко това звучи много логично. Факт обаче, че 90% от рекламите започват направо от разказа за продукта. Не е изключено непрекъснато да получавате имейли със съдържание «Здравейте, ние разполагаме с продукта Хикс и ви предлагаме да се запознаете с него, ето приложение». Какво от това? Най-често въпросът, който бихте си задали като получател на този имейл е какво искат тези хора от мен и защо трябва да посветя толкова време, за да изучавам техния продукт. Преди продажба, повярвайте ми, в презентацията или в писмения документ, ние трябва да се синхронизираме с аудиторията, да й помогнем да си спомни или да разбере какъв проблем има, какви последствия биха настъпили, ако той не се реши, и да им дадем средство, с което проблемът се решава, което вероятно е нашия проект или продукт. Само тогава нашето решение ще има ценност за клиента. Тоест, ако трябва да обобщим базовите принципи на сторителинга в рекламата, трябва да преминем през изясняване на проблема, излагане на решението, подчертаване на изгодите за клиента и призива за действие. Спазването на този принцип в излагането на информацията ни позволява да доведем до съзнанието на клиента ценността на нашето предложение. И така, мои уважаеми приятели, аз правя съдържание за маркетинг, за нещата от живота, интервюта с интересни хора всеки ден. Ако това съдържание ви допада, абонирайте се за канала.
Прекрасен ден!